Окей. Крейзи, дай на четвориться, крейзи. Чува ми ли се? Викам, чува ми ли се? Дано да се чуваме. Оги. Да, да. А, те чуваме слушам. Се, супер. Крейзи, дай на четворица, крейзи. Чувам ли се? Да. Я провери, имам ли лайф. Викам, чувам ли се? Да, да. Я провери, има ли не лайф. Слушаш? Слушам те, да. Само да видим, Сашко. Колко човека те гледат? Хайде. Бубан, ме слушаш ли? Да, да, да. Он пусти на лайв, да знаеш. Окей. Okay. Явиш аз на лайв ли съм? Мене ми стигна дека ти. Да, ама не знам защо не ми снима. Трябва Мак и Малио да го направи. Би трябва да те снима. Ей, сега пускаме само да видим Сашко и тога. Не знам, спирам на дека пъча. Мен ма гледа 916 човека. Ода, о, ей, не видих на пъча. Късно. Оги? Тук ли сте? Огнянчо. Така, може да започваме вече. Да пуснем малко звук. На пика скачваме, момчета. Сега, който умре, няма да го дигаме. Да си стои там. Ух, котьо. Не, братко, та скъща е на мое име. Изи всичко там е. Взе всичко. Взе ще му паряц.
Се бърза и се бърза. Добре, ги благодаря, че поне единия можеш да ми го оставиш. Ела, аз изми болти токена. Да, той е СМП-40. Оги, къде заминах ти, бе? Стига, бе, човек. Първа игра провалена. Как стана тебе? Оги! Оги! Не се чуваме. О, сега ба чувам. Оги! Огнянчо. Оги. Айде бе, граната. Чичоги на вечеря. Ще... Не, Оги, той не го прави. Айде и тя има кучи. Здравейте, кучета. Какво?